със специалното съдействие на БТК Груп. Очаква се да има предложение спортовете, в които се влага много допинг, да бъдат извадени от олимпийските игри. Твоето мнение? Моето мнение е, че особено силовия спорт без допинг не могат да се справят. Всички знаят, че те вземат допинг. Ако извадат тези спортове от олимпиадата? Не ми се струва реално, защото толкова години е било така и изведнъж да го направят. По този начин, не знам, силовите атлети, според мен, всички до един тренират, вземат химия и впоследствие изчистват преди състезания. Принципно, то е въпрос на самодисциплина и използването на допинг. Ами вижте какво трябва да ви кажа, че едва ли има спорт, в който не се използва допинг. Да, но става въпрос, примерно, за штанги, за такива, които масово има допинг. И те като се извадат тия спортове, то въобще се обезличава олимпиадата. Просто няма... Това предложение, което го е направил, значи го е направил човек, който въобще не разбира от спорт. Ами не, не мисля, че трябва да се извадят, защото все пак това са нормални неща, да се взимат някакви добавки, но не и непозволени, нали? Но мисля, че без тия спортове някакси няма да е толкова интересно да се гледа и олимпиадата. Еми, аз какво да кажа, също мисля като него. Без тия спортове, те са създадени от много време. Без тия спортове просто няма да е толкова интересно, няма да е толкова добре за зрителите. Но за допинга, мисля, че не всички взимат, просто добавките, нали, е позволено, нормално. Допинг преди голямо състезание, мисля, че взимат така, малко хора взимат, но не знам. Мисля, че допинга не е хубаво нещо да се взима. Не мисля, че трябва. Защо? Ми, те спортистите добре се справят без да си взема допинг. Те също, които са употребили, мисля, че трябва да бъдат извадени. Със специалното съдействие на БТК Груп.